Започва събота вечер с БНТ. Време е за незабравимо шоу с огнената Петя Боюклиева, звездата от филма Чалга Елеонора Иванова и невероятната Алекс Панайотова. А сега посрещнете единствения и неповторим Орлин Павлов. Добър вечер, добър вечер, България. Вече е края на май. Сменяме дългите уикенди в Банско с дълги уикенди по морето. Освен ако не сменяме накладки, разбира се. Като гледам как вървят нещата, ще сменяме пак и представителите в властта, но това е друга тема. Ако можеше да сменяме всичко толкова лесно, колкото планината с морето, щяхме да сме супер! Аз, например, се надявам някой ден да сменим и националния по футбол с отбора, който естествено и разбира тая игра, но знам, вероятно изглеждам като непоправим мечтател, но това е възможно. Все пак не искам през 2023-та да сменим националите с онези от 94-та. Като си говорим за промени, сменихме и гостите от миналата седмица и тази се отиваме чисто нови. Петя Боюклиева влиза в шоуто, дами и господа! Точно така. Тайфунът на родната естрада ще бъде на зеленото диванче и обещавам ви, ще бъде интересно. Освен това, ще видим и звездата от филма Чалга Елеонора Иванова. Музикалният десерт днес е дело на Алекс Панайотова и да ви кажа просто не знаете какво ви очаква. Но, за да не се говорят празни приказки, нека си седна на бюрцето и стартираме по същество. Събота вечер с БНТ продължава с вашите въпроси. Знаете, сядате пред клавиатурата, питате ме в социалните мрежи нещо, което ви вълнува, нещо важно. А аз отговарям както мога. Започва само да питам. Десислав Ненчев ме пита, дават ли на късо електромобилите? За електромобилите не знам, но отдават на късо шофьорите им, когато са решили да тестват на пълната си, естествено пълната си мощ автомобилите на магистралата и се забравили за скритите в храстите полицаи. Тогава дават на късо. Филип Разпопов ме пита, къде в телевизията е най-добре да започнеш работа? Така. Най-добре или най-добрата позиция е да станеш оператор на Ути Бачваров. По цял ден Ути и Росен готвят, а ти ядеш безплатно и трупаш килограми и ти е вкусно. Еми така де, едва ли си я носят вкъщи цялата тая храна, така че знаете колко е вкусно и лесно и бързо. Така, Полина Василева пита, как да кажа на гаджето ми, че вече имам друг? Значи, Полина Василева се казваш и искаш гаджето ти да разбере, че вече имаш друг. Е, мисля, вече цяла България знае. Честито на новия избранник и съжаляваме за този, който остава зад борда, но това е положението. Георги Данчев ме пита, още от ученик колекционирам миришещи лищата. Дали ако си имам приятелка, тя може би ще иска да ги изхвърли от вкъщи? Жоре, гледай сега. Ако на тия години имаш колекции от миришещи лищчета, мисли само за това, че вече едва ли ухаят на нещо повече от стара хартия. А за приятелка въобще не мисли. Въобще не мисли за приятелка. Силвия Робева пита, какво да сготви утре вкъщи? Мусака в неделя е винаги много добро решение, ако, нали, ако сте вкъщи, ако сте скарани мусака. Ако не искате да експериментирате с някаква модерна храна или гурмета мусака, ако ви е писнало от пълнени чушки, пак мусака. Много е просто. Димитър Йорданов пита, случва ли ти се фенки да ти пращат горещи снимки късно вечер? Какво правиш в такъв случай? Така, случва се, да, случва се все още. И понеже питаш какво правя, сядаме жена ми и почваме. Става, не става, не става. О, това е доста добре. Добре, голяма забава пада. На финала, въпрос от Корнелия Ненинова Иванова. Имал ли си желание някога да станеш рапър? Много странно. Честно казано, сега мога спокойно да си представя със собственото си име, нали? Спокойно да се представя като Орлин Павлов, обаче ако бях рапър, трябваше да съм Орли Пи. Така че, ти би ли слушал някой с такъв псевдоним? Орли Пи. Не, не, не. Стига толкова въпроси за днес. Вие не спирайте да задавате гениалните си житейски въпроси и питанки в профилите ми сега. След малко
Събота вечер с БНТ продължава със специалното участие на Петя Боюклиева, звездата от филма Чалга Елеонора Иванова и талантливата Алекс Панайотова. Но преди всичко това, време е за традиционната класация ТОП 5. Готови ли сте за морето? Готови ли сте? Не ви чувам. Да! Аз ще ви кажа, не сте готови. Особено за нашето Черноморие. Не, родните курорти винаги могат да те изненадат, особено с кухнята. Или шведската маса ще е с остатъци от снощната вечеря, или ще тестваш нещо от фризера. Или в другата крайност ще попаднеш в ресторант, който е в български курорт, но се опитва да впечатли с нещо по-модерно. Българо-италианска пица с кремвирши, дюнер с ориз или зеленчуково ризото, в което зеленчуците са останали от някакси пра-пра-пра, някоя друга кухня, приготвачи, изненадите са безкрайни. Така че за това днес решихме да подредим в класацията 5 сигурни храни, на които да заложиш, когато си на море. За да няма изненада, нали? Петата позиция е за шкембе чорбата. О, да! Ако някой на морето не може да приготви шкембе чорба, най-вероятно са го спрели още по пътя към Варна или Бургас. Пък и шкембе чорбата си е сигурно лекарство след бурните влажни, щях да кажа, плажни партита, пардон. Да видим какво ни очаква под номер 4. Четвъртата позиция е за специалитетите, които фигурират в тефтерчетата на морските сервитьори, като ПК и ПКС. Да, точно така, говорим за пържени картофи и пържени картофи с сирене. От двете, обикновените картофи са по-сигурния вариант, но ако живеете на ръба и не се притеснявате, че може отгоре да ви настържат имитиращ продукт, вземете си такива с сирене. Вярно, не е здравословно, но пък е вкусно. Е, така е, пък и няма какво толкова да му объркат сезонните работници в Шкорпиловци. Да видим какво има под номер 3. Третото място е за цацата. Цацата, цаца, ама риба, риба, ама цаца. Ох, кой не обича цаца? Ням-ням-ням. В последните години, скъпи приятели, родни ресторантьори хванаха модната вълна. Всички да ходят в Гърция и почнаха да, как да кажа, да въртят едни фагрите по заведението. Ама класиката по морето си е цаца. С едни пържени картофи и една ледена биричка. Нали така? Размечтах се да минаваме към номер 2. Скарата я има навсякъде, приятели. Кебабчета и кюфтета стоят до киседията в мексиканския ресторант на Албена. И да ви кажа честно, по-добре пробвайте скарата, че по българското Черноморие традиционно не въртят кесадии. Нали? Апропо, той и мариачите по заведенията не са съвсем мариачи, ама не се. Хайде. Е, понякога кебабчетата вървят с бяла роза на йониката от уморена певачка, ама по-добре така, отколкото киселини. Да видим какво ни чака под номер 1 в класацията на най-сигурните храни по морето. Първата позиция е за царевицата. Топла, топла. Топките на Роналдо, любимия кочан на Мадона, зърната на Памела Андерсън, краката на Фики, точно така. Царевицата по морето е най-сигурната храна, която просто трябва да свариш. Нищо повече, не се изискват никакви сложни кулинарни техники, плейтване и вълнуваща презентация. Вадиш кочан от тенджерата, увиваш го във вестник и си готов. Толкова от днешния топ 5. Продължаваме напред, приятели. Време е за първия ми гост днес. Тя нахлува с гръм и трясък в музикалния бизнес, като гласът и до днес предизвиква цунамите по всички континенти. Спечелила е десетки награди от най-престижните световни конкурси и е пяла на една сцена с Кайли Миноук, Тото Кутуньо, Джери Ли Люис, Ким Уайлд и много други. В пределите на нашата родина тя ще остава жена на всички времена. А дали скоро ще се похвали, че е станала баба, ще разберем от нея след малко. Дами и господа, силни аплодисменти за перпетум мобилето на родния шоу-бизнес Петя Боюклиева! До кога ще чакам, до кога ще вярвам, че за нас е писал този сън, този мирен сън.
не видяли края, не видяли в съня, че е тук. И за теб, и за мен, като ик есента. До кога небето ще тежи от пясък, щом дори крилете не намериха път към дома? До кога ще крием неличимите рани в съня? И за теб, и за мен пара само дъжда. Зная след гласа ти, иде сняг и не никнат цветя. Откъде преписа, откъде се набуря гласа? И за теб, и за мен пара само дъжда. Пак заля, не затваряй очи сега. Слепиха очите ни. Тя страхотна. До кога толкова хубави песни, ще ни изненадваш и този глас невероятен. Добре заварили. Хареса ли ви песента? За пръв път ви я чухте, наистина. Имаше нещо Джеймс Бондско в песента, между другото. Има нещо, заповядай. Да. Как си, Петя? Перфектно. В това студио се чувствам. Нали? Сред тази публика. Аз съм фен на твоето предаване, на твоята музика. И съм щастлива, че сте ти гостувам. Взаимно е. Как се роди тази мелодия? Не спираш да ни изненадваш с хубави песни?
Ами, изненадата дойде от нашия прекрасен Игор Марковски. Игор, прекрасни на морския мелодии. Бряг. Бяхме далеч от София, когато той звънна и каза: Петя, трябва да се върнете веднага в София, имам да ти пусна нещо и после ще говорим. И ти? Е, край. На следващия ден тръгнахме с пълна газ, срещнахме се, той пусна песента и аз... Аз просто станах без дъх на няколко пъти от аранжимента, от текста, но, от Джеймс музиката. Бондски. Има нещо Джеймс Бондско, между другото, в парче. Да, нали? Кажи му го, не знам какво точно, но има нещо, което бърка в сърцето, в душата ти. Карате да дадеш цялата си енергия, целият вокален диапазон и всичко, което може да ти се случи, има в тази песен. Ма тази песен Биляна... си е за теб. Тя е с теб, ти можеш да изпееш, защото имаш толкова много глас, можеш да вложиш всичко вътре, да. И си го направила. Много благодаря. Прекрасно. Ти за пръв път чух преди малко. Да, така, но, но е факт, публиката моментално реагира. Искам да благодаря, приятели, тази песен е на Биляна Ангелова, текст и музика и изключителния аранжор Георги Цветков. Просто наистина Джеймс Бонд, представете ли си? С един голям оркестър. Да, благодаря много. Как би прозвучала тази песен? Преди време ти бръкна в душите на хората с един концерт. Кой? Но много интересно, че е за деца. Това е един мега детски концерт. Участват три балетни формации. Веда Джуниор, Dance Academy, Ultra Angels, отделно от Варна, пристигнаха специално за концерта. Детско шлагерно студио, да, целият концерт се казва Слънчеви песнички. Доно Цветков, абсолютно, той е най-шлагерният детски композитор, автора на Ало Слънчице. Точно така, аплодираме. Ало Слънчице, кой не го е пял? Той, наистина, направихме преди време албума, роди се идеята да направим и спектакъла и сега, като видяхме, че се прие прекрасно, ще направим пак турнета. И всичко това се прави за децата, което е най-важното. Да. Младите таланти, те са нашето бъдеще. Много скоро ще има нещо и за възрастните. Пеещи артисти. Пеещи артисти, да. Кога се случва концерт? Аз много добре знам, просто те питам. Да. Кога се случва да, концерт? Да, мили мои приятели, оказвам ти, чакам с нетърпение този концерт и искам... Той е сред броени дни. В античен театър Пловдив. О, най-хубавото място за концерт. Сред антична атмосфера под звездите да се насладят на уникалната музика на едни от най-добрите звезди и певци артисти в България под диригентската палка на Георги Милтиадов с един огромен 70 човека оркестър. Представете ли си какво ви очаква? Това ще бъде велико. Ама не! Ама пак ще си кажеме. Нека. То почти не останаха билети, но 1 юни! Не може да се сбърка тая дата. Не 1 може. Юни! Като споменахме Пловдив, няма как да не споменем и Асеновград. Ти си от Асеновград. И още 4 годишна започва да свириш на музикални инструменти. Цигулка. Доколкото знам, това е цигулка, пиано. Да. Как се връчва цигулка на едно дете на 4 години? В моя роден град имаме едно прекрасно читалище Родолюбие, което ме привличаше като магнит, още като малък. 4 годишна едва, наистина, казвам и почнах да взема първите си уроци по музика там. На 5 години вече бях на сцената на моето любимо читалище Родолюбие. Свирих на цигулка пиано. Впоследствие, нали, си чел, завърших музикално училище пиано. Кой откри този глас? Всъщност, ти, всъщност, кой откри този глас? Този наистина голям глас. Кой го откри? Ами... Сама, случайно или някой да чуи и каза... Този мой глас, аз пея почти от детска възраст. Когато има гости в къщи, моята сцена беше един стол, на който ме слагаха и започвах. Почваш шоуто. Трудно започвах, но свършвах също трудно. Изкарвах целия репертуар и много ми се радваха. Но аз носех гласа на майка ми. Светла и памет. Светла и памет, да. Този глас просто... Това е карма, това е съдба. Аз знаех, че искам да пея, знаех, че искам да стана звезда. Бях четвърти клас. Какво казваш? Какво казваш? Да, бях четвърти клас, когато направих едно предзнаменование, такова някакво дежавю получих и сред децата на улицата, играйки си, казаха, абе да знаете, че аз ще спечеля Златния Орфей. И аз съм само четвърти клас. Това се случи. Винаги ме е привличало пеенето, защото по-голям и по-велик инструмент от този няма. Човешкият глас няма. И това да вярваш в себе си, в таланта, защото със сигурност през годините си има моменти, в които някой те обезкуражава, казва ти, че няма смисъл и така нататък. Убеден съм, но какво ти казаха Вера Кочовска и Ванга? Я сега това на мен лично ми е много интересно. Как ти за зрителите? Изключително, изключително. Колко пъти си ходила? Срещи. Разказвай. Един път отидох само след много-много години, когато пътувах непрекъснато като млада изпълнителка по света и у нас. При
баба Ванга. Не, тя обичаше да им казваме майка Ванга. Отидох при нея, за да я питам дали ще си имам детенце, защото той отново ходене по концерти. Да, времето лети. Който каза, че две дини под една мишница можеш да носиш, не можеш. Или даваш всичко в едната посока. Не. И тогава беше първата ми среща. Всички знаят тя какво ми отговори. Сопри се, ке родиш, това е ясно. Но тя ми каза и нещо друго. Тя пожела аз да изпея песен. Представете ли си, за баба Ванга песен аз. И много беше вълнуващо, защото тя ми каза също: абе, ти ке остареш, с бастун ке ходиш, ама гласъки ти блести като на момиче. Дай Боже! Благодаря Боже! Гледам, че годините ми напреднаха вече, но па наистина... Цепиш мрака, както се казва. Току-що чухме преди малко. Цепиш мрака. За Вера Кочовска? Вера Кочовска същото ми го каза, да. Вера Кочовска, тя пък застана пред сина ми. Той беше 10-месечно бебе. Сложи ръката сина. Държах в ръцете си. Участвам в нейната книга също. Тя ме извика да изпее тая песен за Ванга, защото много я беше харесала на един нейния юбилей. Сложи ръката на... Каза, ма да не казвам, какво каза. Каза, голям човек ще стане. Добре, хубаво. И така, благодаря за тези предсказания. Бяхме приятели. Идваха на мои концерти. Вера Кочовска идвала на концерти мои и на други градове, по-далечни от София. За малко прекъсваме разговора с Петя Боюклиева и се връщаме обратно в студиото. Връщаме се обратно в студиото с голямата Петя Боюклиева. Сина ти от доста време живее в чужбина, нали да, така? Да, 9 години вече, 9 Боже. Години. Той е започнал образованието. 18 годишен излетя от къщи. Еми, колкото по-рано, толкова по-добре, нали? Да. Какво да се дундуркаме? Чудесно. Правилно. Защото явно взима сега пример вече... от теб, нали? Моля? Мисля, че взимал пример от теб. Ти си работила навън много. Непрекъснато. Много си пътувала. Непрекъснато работих и с тези фестивали в Америка искаха да остана, да живея, след като взе гран-при за уникален глас и златни медали на световния шампионат, защото това си беше много сериозно. 3600 човека участваха от всички страни. 3600 души. Беше изключително, защото в моята категория от 10 до 70 годишна възраст, това е по-про категория, на мене ми връчиха и златен медал, и гран-при за уникален глас. Естествено, мерси, да. Това е, защо не остана там, Петя? Защо не остана там? Ами защо не останах там? Какво стана? Ако бях останал и не си хванах самолета, на другия ден щеха да ми удара черния печат, защото Кичка Бодурова беше така направила, че групата, която идва и представя ти я води, на другия ден да си отива, да отлетиме. Да. А нямаше как да продължа нещата. Беше съвсем друго време, 1998 година. Не чак толкова далеч. Да, аз бях на 38 години, но детето ми беше в България. Да, детенцето ми, което го чаках цели 10 години и в един момент аз да го оставя, той е моето огледало, но сега съм щастлива, че успях да му дам всичко като майка. Докторанте, освен че пише музика, вече третия албум, браво. Но аз му казах, прави музика, той пише музика, текст, аранжимент, изпълнява песните си. Казвам, прави музика, маме, но нека да бъде от сърце за хоби, но изкарвай парите си по-друг. А то се оказа, че докторатура химия в момента, докторатура и то в Цюрих, Швейцария. И има, оказа се, че има и други таланти. Не знам от мен ли ги е наследил или от баща си, но има вече много публикации с професори на негови теми. Изучават, извършват хиляди опити, търсят лекарства за рака и за облегчаване на онкоболните. Страхотно е това, да. Страхотно. Аплодисмент. Петя, ще те питам нещо. Ти си имала влечение към оперната музика, така ли е? Искала си да ставаш оперна певица? Какъв глас си била? Защото имаш голям диапазон. Сопран, медосопран, колоратурен сопран. Как разбира това от тебе да го аплодираме всичко? Какъв глас си била? Защото ти имаш голям диапазон. Къде ти е? Сега искам ти кажа, че точно това ми каза професор Бръмбарова на времето. Аз учих в естраден отдел. Знаете, тая случка, Жоро Христов бяха една година аз и съпруга ми... Аз не я знам. Извинявай, че питам. И, но...
И ние бяхме... Просто тая случка я знаят всичките. Много интересно как се случи така, че ме поканиха да ме разпее лично Рени Бръмброва. Ами, един куратурен сопран го разпяваха горе, нали? Ние сме малката естрада на отдела, те голямата консерватория. Да. Един куратур го разпяваха, нали? Ебе, не мога да взема Рена трета октава, бе. Кво е това Рена октава? Е, и Жорето Христо вика, абе, Пете, бе, я вземи го цепни, той е толпа, вика, какво тук е, се мъчи това момиче. И ние луди, млади. Ти представяш ли си, Рен, аз в един миг вече си го... отварят се. Аз вече на горния етаж. Изтрещява. В един момент се отварят прозорците и професор. Кой изпял това? Е, ето тя. Шоуто продължава. Отивам аз. Ай, лате, качете се горе. Там няма двама, трима нейни студенти. Стоят. Искам да ви разпея. И започваме. Оп, и още, и още. И тя накрая се хвана за главата. Вик, аз се чудя как с тази постановка стигате до толкова високи тонове и вие носите века 4 октави диапазон. Тогава абсолютно 4 покрихме. Да, да, да. И сега е низини. И казва, елате в моя клас. И казвам, как? Аз уча в естраден отдел вече. Аз ще направя нещо за новата музика. И си, цял живот три опери ще пее, три арии. Колко съм била, наистина. Съжаляваш ли за това? Да, ми, да, съжалявам, защото ми казаха, че такива гласове са много рядко в света. Мощни, високи, с голям диапазон. Просто... Аплодисменти за Петя. Абе, прекрасна. Защо? Но пък нямаше сега да ви изпее тази песен. Сега нямаше песен да сме заедно. Аз исках да дам да някъде... нещо за новата музика, за тази съвременната, да направя нещо. Но опера винаги можем, ако искаш с тебе да изпеем. Може да измислим нещо да се направим в кавички. Да, тоест да малко да се пошегуваме, може би, един ден. Кога разбра, че стана известна наистина след... Какво точно се случи? Може би нещо се случило по БНТ, по Българската национална телевизия след нещо. О, това е моята телевизия, това е майката телевизия, БНТ, Боже мой. Разбрах тогава, когато аз съвсем рано бях открита, още в естрадния отдел на 20 годишна, 21 годишна. Веднага ме повикаха да записвам нещо в радиото, уж вокали на някой, в един момент казаха, ма тя е велика, нали, тя може си пее, нали, да пее. И тръгнаха първите записи. После аз бях рок група Паралел и Паралел. Унисон най-вече. Правихме рок-маратони. Аз върла рока, джика. Добре, рока, как се приемаше тогава рока? Ама аз нямам ограничение стилово разнообразие. Мога да пея рок и поп и джаз и опера. Просто нямам проблем. Да, нали тогава било малко по-така. Сега искам да кажа как ме откриха. Ами, направихме песни. Симо Лазаров направи първата песен за мене. Снимаха ме БНТ, Студио Младост. И изведнъж как разбрах, че съм известна. Излезнахме по улиците с майка ми и дойде едно момиче. Каза, мамо, това не беше ли момичето, което преди малко гледахме? Ама много хубава песен. Ето тогава разбрах какво нещо е, нали, да си известен и след години, разбира се, когато взех Златния Орфей тогава беше. Златния Орфей, виж какво нещо. Е, той беше моят трамплин. Като каза прощапълник, не мога да не те попитам за жената на всички времена, кога ще се превърне в баба. Удобен или не, въпрос трябва да ти го задам. Ама тя кога ще се превърне в баба, ще се разбере. Аз съм се подготвила с това албумче сега. Да, виждате сега ли ме тук? Слънчеви песнички. Гледайте, о, Сарона. Детки. Ама аз искам да ти го подаря, защото това е за твоето детенце. Това е дъгата, ще получа. Ама ето ме тук е мене. Партито, детското. Много ето ми благодаря. И дечицата. Душички. А това е за твоя сладкиш. Дайте му ти прегръдка. Много ти благодаря. Да, да. И аз искам да кажа, че още не. Не, още нямам право да бързам, защото когато тогава. И не баба, и как се казва, не баба, а мадам, нали? Но подготвена. Но подготвена. Вашите аплодисменти, силни аплодисменти. Винаги си добре дошла, Петя, много ти благодаря. Аз също. Той сега, тук за малко при мен, можеш да седнеш обратно. Така. Сега, скъпи приятели, не мога да кажа същото за следващия участник в скромната ни програма, но уви, тя е, как се казва, неизбежна като данъчна кампания. Точно така. Става дума за астролошата Яна. Петя много добре знае за кого говоря. Да я поканим, за да се свършва по-бързо. Я, докато я слушате, за всеки случай, заключете пръсти и плюйте през драмо. Ето я. Да. Идвам. Разбрах. Добър вечер. Дано да е добра, че напоследък добра вечер не съм виждала. Както и да е. Това е единственото добро, което мога да кажа за една седмица напред. Така звучи хороскопа с две думи. Ако искате повече,
нали? Ето сега ще се постараеме да е положително, както е винаги. За мен лично. Овен, в сряда ще пътувате в пълен асансьор и ще ви се стори тясно. В същото време колегите ви ще пътуват в асансьор и ще установят, че ви е време за диета. Нали? Аз лично нищо лошо не видях тук. Само се оплакват всички. Както и да е. Телец, за тази седмица звездите сочат две думи – кино и автомобил. Но ако в кината не дават нова серия на Бързи и яростни, по-скоро колата ви ще отиде на кино. Нали? Да сме живи и здрави. Близнаци, в четвъртък ще сте много изморени след работа, но освен малкото зверче вкъщи, ще се появи и дъртият динозавър. Точно така, майка ѝ идва да ви види и ще остане до неделя. Нали? Като искаш партньор, нали? Той има и майка. Нали? Си подготвен психически. Както и да е. Рак. В четвъртък ще спечелите от лотарията чудесен, цветен книгоразделител. Само за това ще можете да ползвате картончето, което сте изчегъртали. Трябва да се радваме на малките неща. Така. Кой ти го дава? Нали? Лъв. Тази седмица ви очаква лъвски скок към шефския кабинет във фирмата. Ама няма вие да станете директор. Просто в асансьора ще кихнете силно, ще разлеете кафето си върху ризата на шефа и ще търчите да поправите непоправимото с препарат за упорити петна. Важното е работа да има. Работа да си намираме. Да не ми седиме така да си бездействаме. Както и да е. Дева, дългата ви до земята пола ще бъде захапана от стъпало на ескалатор в петък. Не носете твърде изрязано бельо. Мисля, че бях много ясна. Нали? После да няма, тя каза, ама ние не чухме. Нали? Везни. Тази седмица положението ще е на кантар. Или ще ви върже с готиния колега в офиса, или няма. Ей, чеко! Има шанс, има шанс. Скорпион, през следващата седмица с тъга ще споделите на съседа и на най-добрия си приятел, че жена ви май ви изневерява. Уви, те това го знаят със сигурност. Стрелец. Не можеш да претендираш да си жертва на домашно насилие, ако котката те е издрала. Затова не дразнете домашния любимец в петък. Примерно. Козирог. На вас ще ви излезе пъпка. О, че ми е тъжно за Козирога. Така, Водолей. Ще участвате в верижна катастрофа на водната парзалка. Ще се забиете в едричък татко, който е решил да си почине по улейчетата. И както вие се врязвате в бъбреците му, така един пикло на 16 ще атакува кръста. Така. Риби. Хубавата новина е, че ви очаква романтична среща утре вечер. Лошата е, че шевовете на твърде прилепналите джинси може да не издържат повече от едно сядане в ресторанта. А така! А така! Ще ходиш прилепнали дънки. Вместо да си обуеш един панталон широк, е така, ще ходиш прилепнали дънки. Просто тия. Събота вечер с БНТ продължава в по-приятната компания от тази на нашата астролоша. Следващата ми гостенка притежава неподправена харизма и автентичен талант. Тя не знае какво е второстепенна роля, защото никога не е получавала. Напоследък почти няма филм или театрална постановка, в която тя да не изпъква. Носителка е на приза най-най-най за актриса на класа си в надпис, както и на първата стипендия Стефан Данилов. Някои я наричат Барбара, други Барби или Нори, но за всички тя е абсолютната нова звезда в българския шоу-бизнес. Дами и господа, силни аплодисменти за актрисата Елеонора Иванова! Здравей! Добре дошла! Как си? Много приятно! Здравей!
Само да гледам по телевизията, накрая да те видя на живо. Да. И си още по-хубава на живо. Благодаря. Моля. Кажи, с толкова много проекти, как изобщо смогваш? Нали, това, че си млада, перфектно имаш енергия. Как изобщо успя да дойдеш до тук? Ами... Знам, с колано, нали как? С такси. С такси, да. Натоварено ми е, наистина. Понякога не ми остава много време за почивка и за някакви забавления, но изобщо не мога да се оплача. Това не е нещо, от което бих се оплакала. Напротив, аз съм благодарна в момента, че имам възможност да върша толкова чудесни неща и се надявам да продължава нека, да е нека така. Нека да бъде така и аз да стискам палци. А какви игри в задния двор вършиш? Какво се случва? Какъв е този заден двор? Това е Игри в задния двор, е най-новото представление в Театър София, в което аз участвам. Режисьора Николай Поляков и си партнирам. Аплодисменти. Да. А Театър София става все по-красив. Да, Театър София е в ремонт. И отвън, и отвън. И да. Отвътре, разбира се. Театър София е в ремонт и съм сигурна, че когато отново стъпим на сцената на театъра, всичко ще бъде много по-хубаво и много различно. Така, т.е. къде играете сега? В момента играем на различни места. Театъра пътува, гостува в София, предимно на софийски различни сцени. Така е готино, вие си пътувате си. Да. Цялата трупа, която е супер. За нас е добре, но службите постоянно трябва да местят. Но вдигнаха дневните, станаха 40 лева, нали? Бяха 20, нещо такова. Имаше нещо подобно. Добре, ти си толкова млада, имаш толкова много главни роли. Как се здоби с тази на Барбара от Чалга? На късмет, може би, поне за мен. Тоест кастинг? За мен нямаше кастинг в случая. Мариан Вълев ме беше гледал преди това. Просто каза, искам тази визия, искам тази актриса, искам да изглежда така. Някак си решил да ми се довери, въпреки че аз смятам, че съм много различна от Барби и се изненадвам, че той ме е видял мен в тази роля, което е страхотно, защото аз точно това искам, нещо съвсем различно от мен. Та Мариан ме е гледал и е преценил, че явно има нещо там. Определено има нюх. Еми, нюх. А как... Влезе в света на Чалгата и до каква степен всъщност този свят е близо до теб изобщо? Ами много ми е далечен, разбира се. Аз се занимавам с малко по-други неща, които са доста отдалечени от този свят. Беше ми интересно да си изляза от балона. Някак си преди може би съм била доста по-осъдителна, осъждала съм някакъв начин на живот и на мислене. Да. Аз не го разбирам. Но просто не е твоето. Но просто не е моето и това някакси не означава, че аз толкова жестоко трябва да го отхвърлям. И да кажеш не на това. И да казвам не тези хора. Така, въобще много е лошо човек да генерализира. Винаги съм го казвала, аз се оказа, че аз съм правила това нещо. Беше ми интересно, беше ми трудно и непознато, но някакси мисля, че ми помогна малко да си отворя представите, да си поспука малко балончето и да видя, че има много шарени неща. А и филмът е супер успешен. Скоро предстои да те видим в чуждестранна продукция, където си партнираш с Гари Стреч и Мики Рурк. Това истина ли е? Еми, истина е, да. Добре, разказвай. Да, предстои да излезе скоро, надявам се, още не знам кога, The Wheels of Heaven с режисьор Бен Чарлз Едвардс. И там се партнирам наистина с Мики Рурк, с Гари Стреч, с Джеф Бел, с Ли Райан, с страхотни български... И Дестини Киджива, мисля, че е част от продуцентски екип или бъркам? Точно така, да. Но и с страхотни български актьори, като Светлана Янчева, Ованес Торосян, наистина някакси участието от всички много страни. Много яко, къде снимахте? Тук в София снимахме, малко в Лондон, малко в Лос-Анджелис. В Лос-Анджелис как се снима? Ами, аз не бях там, така че... Те да те бяха видяли там. Ами, не ми стигна на мене пътя до там. Мислиш ли, че с този проект по някакъв начин си открехваш вратата към Холивуд? Да кажем, ще бъдеш... Забелязане или не искаш да мислиш, за да се случи просто? Ами не знам, не мисля за тези неща. Не съм си планирала да си купувам билет за чужбина за сега. Но ние ти го планираме да знаеш. Имаш огромен шанс. Талантлива, красива, различна. Благодаря, но... И разбрахме, че искаш да се снимаш във филм на Дейвид Линч. Да. Какви опити правиш за това? Ами... Пишеш му лични съобщения в Инстаграм, господин Линч? Да. Кажи да. Наистина. В смисъл? Буквално.
Значи имам интуиция, съвсем случайно съм писала само. Всъщност аз му писах, за да го поканя на едно наше представление. Писала съм му имейли. Еми, аз знам, че е глупаво. Това е много смело и много истинско. Да, знам, че е глупаво. Аз съм писала някакви известни диджеи да миксират моя песен, но въобще не са ми отговаряли, но кажи сега да. Но, да, но защо пък да не го направя? Аз нямам друг контакт с него. Каквото намирам като информация в интернет, свързвам се. Защото знаеш, че си опитала. Иначе след години ще кажеш, аз тогава можех да му пиша и нищо не стана. Ето, писах. Не знаеш, че си опитала. Някой казва, че приличаш на Натали Дормър, а другите свързват с Ани Терла... Как беше? Ани Тейлър Джой. Аня ли беше? Да. Аня Тейлър Джой. Това дразни ли те или ти е готино? Комплимент. Малко почна да ме дразни. Почна те дразни. Да. Аз поне не мога да сетя за техните имена, защото са ми много сложни. Ти си единствена и неповторима. Те са страхотни, но просто не се опитвам. Не можеш да влезеш тоя кълъп. Ти си много по-готина от тях. Няма е. Щом ти го казвам аз и нашата публика, която аплодира силно, това е така. Какво искаш да кажеш на всички тези момичета, които може би идват от някъде, не да кажем от центъра на София, имат амбицията да направят всичко, за да станат известни и какво ти не би направила? Ами, много неща аз лично не бих направила. Да. Никога не бих си... Според мен... Аз не държа да бъда известна. Аз искам да правя това, което обичам. Това, което обичам да правя, е изкуство. Обичам да се занимавам с театър, обичам да се занимавам с кино, обичам да рисувам, обичам страшно много неща и аз изпитвам удоволствие, когато правя тези неща. Пък те до какво ще доведат? Аз не мисля за това. Затова не мисля за този филм, дали ще ме отведе насам или натам. За мен важен е процесът, важен е пътя. Вече крайният резултат е егоистично. Аз какво ще получа? Някакси не ми е центъра. Много добре го каза, да не се започва с идеята аз ще стана известен първо, а пък после какво ще правя, каквото дойде, нали? Да. Според мен, наистина човек трябва да се наслаждава истински и да обича истински това, което прави. Иначе, да, то може да донесе пари, може да донесе слава и какво и това, да си намери професия, да се намери това, което обичаш да прави. Освен в киното и в театъра, ти се занимаваш и с рисуване, както го спомена преди малко. Разкажи ми за това прасенце. За прасето. Какво е това прасе? По време на пандемията реших, че не искам да се психиасвам, не искам да се страхувам, не искам решихме. Да плача. Да. И реших да се науча да рисувам нещо, което изобщо не можех. И посветих много часове от денонощието си, правейки това нещо. С какво? Дигитално скицирах, след това акрилни, маслени бои. Ти си задобрявала, щом стигнала до маслени бои. Аз изобщо нищо не разбирам от художественото изкуство, от това майсторство, но на мен... Просто си имала тази необходимост нещо да... Някакъв импулс просто да мацам, да се случи. И колко, как да кажа, творби имаш твои вече? Ами бая, но за парсенцето... 15? Повече? Ми, така, вкъщи са десетина и няколко съм подарявала, продавала и прасенцето продавала. Е първата картина, която аз продадох на напълно непознат човек в интернет. Не се познавахме, защото там, нали, приятели взимат както иде. Но прасенцето е първата ми истинска продадена картина. Без да знаеш, че естествено започваш някакъв бизнес, но защо не по време на пандемията никой нямаше работа и си направил бизнес от това? Да. Какво обичаш да рисуваш? Ако имаш изложба един ден, т.е. как би озаглавила тази изложба? Бих си я озаглавила... Тенебрариума бих си озаглавила. Как тенебрариум? Да. Което значи, извинявай? Нещо... Тенебре... сега може да говоря глупости, но мисля, тенебре, че значи тенебре. Мрак, а тенебрариум е някакво много мрачно място. Аз много обичам да рисувам много мрачни, страшни картини. С въглен, с черно. С въглен, да. И после да мацам отгоре с червено ти и черно. Ти си супер емоционална. Каква зодия си? Рак. Рак. Те са емоционални, влюбват се много. Асцендентът ти. Няма да питам какъв е, но... Лъв. Да. Рак с лъв. Това е огън, страшен. Добре, на тъмно пробвала ли си да рисуваш? Не. Ще пробвам, що не. Знам, защото питах, това просто така ме хрумна. Кажи ми за ролята, която мечтаеш да изиграеш. Това всички актьори трябва да ги попитат. Каква е ролята, която мечтаеш да изиграеш? И ти се почва сега нещо, което никога не съм правила, нещо, което да излязва от зоната си на комфорт. Има нещо, може би, което така... Много, аз много обичам абсурда.
Обичам този жанр в изкуството много. Много бих искала да изиграя някоя абсурдна роля. Бих искала да работя Бекет, ЮНЕСКО. Това, аз не, някакси, сякаш не си мечтая конкретно за роли, по-скоро си мечтая за, за конкретни драматурзи или още по-хубаво за конкретни някаква, режисьори, екипи. Да. Мечтаната роля е хубав текст, добър режисьор, прекрасен екип. Това е... Май за това мечтая. Ние ти го пожелаваме. Благодаря ти много. Благодаря. Ще радвам да имаме още поводи да се виждаме. Събота вечер с БНТ. Успех, разбира се. А шоуто, разбира се, продължава след малко с музикален десерт от Алекс Панайотова. Не ни пропускайте, дами и господа. Аплодисменти. Събота вечер с БНТ почти завърши. Преди финала е време за музика. Тя е сензация в България и Франция, но най-вече в интернет. Нейните народни песни успяха да разплачат французите по време на пандемията и успяха да разсмеят българите след това. Дами и господа, силни аплодисменти за създателите на цял един нов жанр в съвременната музика. Алекс Панайотова и Виктор Николов. На български или на френски, Алекс? Както искам. Както пожелаш. На френски звучиш още по-хубаво, отколкото на български, без да подценяваме български език, разбира се. Благодаря ти. Ти си истинска сензация в интернет, но малко хора знаят, че си започнала с народна музика. Разкажи ми как започна. Всичко започна от мама. Добре. От мама, която е французойка. Знаеш толкова финна, такава. Да, може би. Предполагам. Да, майка ми и баща ми са се запознали в чужбина, живяли са в Америка и баща ми е завел мама на концерт на Мистерията на българските гласове. Оттам на нея много е харесва фолклора и в последствие, когато се местя да живеят в България, се раждам аз и пораства малко, тя решава, че много ще се радва да ме чуе как пея такава музика. И всъщност тя е човека, който ме е подбутна лекичко тази посока. После на 12 спрях да пея народно, защото си мислех, че не е много готино, което беше грешка, сега го осъзнавам, но тогава не го знаех. Но преди това бях в читалището в Симеоново, където... сега е момента да благодаря на Леля Вили и Леля Дора. Леля Вили, разбира се, там се запознахме с теб, между другото. Да, точно така. И там ми беше и учителка Кремена Станчева, която беше солист на Мистерията на българските гласове. После спрях да пея фолклор до пандемията. И така, след това... И се качи на балкона във Франция. Качих се на балкона във Франция. Какво се случи там? Спонтанно, просто ей така, от скука? Не. Там си има цяла история. Съседите... Да, и това е отделна история. Истории, много. Да, там с съседите се събирахме всяка вечер и първите две вечери изпълних песни на английски и на френски. Но на третата реших, че е време да им покажа нещо малко по-различно. И си казах, с какво мога да разнообразя програмата. Вероятно е нещо, което или не са чували, или са чували, но няма да чуят всеки ден. Фолклор. И изпях Катерино Моме. Оттам съседите много харесаха това изпълнение. Искаха още народни песни. И така, доста, наистина доста народни песни. Много хубаво. Изпълних на балкон. Прекрасно, впечатлив. А Виктор как стана част от твоя екип? Викторе, къде се запознахте? Ами, запознахме се покрай Кали. Имахме общ проект с нея. И така. Ти го срещна и каза... Страхотно свириш на пиано, искам да направиш аранжименти, може би за мен, искаш ли да работим заедно? Как се случи? Такова се случи. По-скоро, че започнахме да свирим заедно. Да. Защото така и така свирихме заедно покрай този проект Шантаво. И просто видяхме, че се получава, че усещаме музиката по... Един и същи начин. Да, това щях да кажа. И аз не се чудех как да го кажа. Впоследствие разбрах, че той прави аранжименти. Аз имах една песен, която просто не ставаше. Разбираш ли, не ставаше? И той направи така, че да звучи добре и да се случи изобщо. Нещо такова. Ние един ден просто седнахме и той засвири едни акорди, които бяха подобни на моите, но по един много интересен начин. Може би се питаха по-добре. Може да ти покажем съвсем мъничко, ако искаш. Айде да видим. Добре? Да. Добре? Да, okay. Да ти покажем как започна тази песен. И даже мога да изпея само френската част, защото... Чудесно, искам да пееш на френски. Ние искаме да пееш на френски.
Ама аз си стоя тук и няма да си тръгвам. Искам да те слушам наблизо. Добре. Трябва едно припевче може да ти изпея, за да видиш всъщност как се случи изобщо тази песен. Тогава започнахме малко не по-сериозно да работим заедно, защото така и така работихме заедно, но тогава видях, че това се получава. Та по-късно ще покажем една нова песен, съвсем чисто добре, нова. Добре, ще издадеш малко и от нея. Да, но това е как започна Оляля, може. Припевчето на френски. Окей. Да. Оляля. Оляля. Добре. Медам за месю, Оляля. Tu ne croyais pas sans moi, mes rêves je sais réaliser sans toi. Tu ne m'as jamais tendu la main, ta jalousie elle se ressent de loin. Je savais que tu ne croyais pas sans moi, mes rêves je sais réaliser sans toi. Tu ne m'as jamais tendu la main, ta jalousie elle se ressent de loin. Yeah, chico. Елеонора Иванова ни беше на гости преди малко, така че това е съвсем естествен, как кажа, преход. Разкажете ми, как пробихте в интернет? Моментално сигурно се е случило. Изпява си нещо българско. Наш фолклор, предполагам, впечатлива си ги веднага. И последователите са започнали така да изведнъж да растат. С интернет е малко интересно, защото когато правиш нещо интересно, хората те следват, знаете, но в момента, в който мине известен период от време, те те забравят. Докато направиш следващото нещо, което ще ги грабне, то може да е интересно за теб, но за публиката, ако не. И той това се случи до някъде с мен. Пандемията фолклора беше така първата вълна, ако мога да го нарека. Mm-hmm. Имах съобщения всеки ден, коментари, хората ми писаха, че много се радват, че много го оценяват това нещо и после всичко това малко по малко спря. След това започнах да правя клипове на поп-фок на френски и отново. Нова вълна. Но така, с времето пак малко поспря. След това пуснах тази песен, отново има коментари, така, това е интернет, няма как да знаеш. Имаш ли големи предложения да работиш с чужди продуценти, с големи продуцентски къщи, нещо подобно. Може ли малко да издадеш? Не може да не си имала с това талант? Имала съм като малка. И аз съм на мнение, че в днешно време човек може да успее и сам. Просто трябва да се потруди малко повече. Напълно съм съгласен с теб. Имаш чисто нова песен, която ще чуем за първи път след малко тук. Разкажи ми и за нея и ще те оставим да изпееш, да чуем пак твоя хубав глас. За нея ще ти разкажа. Тя пък започна по друг начин. Виктор ми изпрати един аранжимент, който много ми хареса. И си казах, ох, това е, защото аз умирам за балади. Просто на мен такава ми е душата. Веселите песни ги обичам, но аз слушам балади, когато съм щастлива, когато съм тъжна. Постоянно. Постоянно мога да слушам балади. Имаш ли канто? Имаш ли отгоре пеене или просто бяха хармонии? Имаше до някъде. Имаше до някъде. Имаше си, да. Почти не съм я променяла, защото много ми хареса то това. И започнах да се чудя какъв текст да напиша. Трябва да е нещо така по-тъжничко, защото се връзва просто с песента, връзва се с идеята, която той явно е имал, когато я е правил. Значи била тъжен, може би, когато я е правил? Знам. Добре. Да. Добре. Така се раждат хубавите неща. Да. Това е тъжно. Да, тъжно, така и аз вкъщи също... Да, как да ти кажа, има труден период за член от моето семейство и бях тъжна и ми дойде идеята за текста. Да кажем, че тъгата ражда и хубави неща. Написа бързо, предполагам, за една вечер. Изляло се, нали? До някъде. Но пък любимата ми част от текста се роди в болницата, което не е хубаво нещо. Силно се надявам това да не се случва отново. Тоест ти си в болница, ох, тук ми хрумва един текст, че сега. Просто се притеснявах и бях тъжна и знаех, че начина по който да... Избива ти да правиш изкуство, нали? Това е хубавото. Да, просто знаех, че начина по който да ми олекне до някъде, защото нямаше какво да направя. Просто трябваше да стоя и да чакам. И това беше момента, в който написах част от втория. Нямам търпение да чуя песента. Винаги сте добре дошли при нас да си поговорим. И към Кюто, разбира се, ме съветват сценаристите и режисьора. Алекс Панайотова ще пее специално за вас, но не и преди да закрия събота вечер с БНТ за тази седмица. Ако искате още от нас, отидете на bnt.bg, както и в социалните ни мрежи. И след малко започва, разбира се, моя плейлист. Не го пропускайте, бъдете с нас. И следващата събота отново в 21 часа по БНТ 1. А сега аплодисменти за Алекс. Thank you.
истини или купища лъжи. Как да ти простя, без да се нараня, слабостта си ми, ще ми се да можеш ти да видиш себе си през моите очи. Как да ти кажа, ти ме нарани, още ме боли, но се промених, не минава. Ти ме нарани и остави ми само спомени. Ти ме нарани, още ме боли, но се промених, не минава. Ти ме нарани и остави ми само спомени. Спомени, само спомени. Чуваш ли, май навън вали? А може би това са моите сълзи. Помниш ли колко бяхме влюбени? Аз и ти, дали все още гори? Как да ти кажа, ти ме нарани, още ме боли, но се промених, не минава. Ти ме нарани и остави ми само спомени, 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 уж забрави.